Представители на най-голямата българска емигрантска общност в Испания се срещнаха с кмета на община Бургас Димитър Николов. Начело на делегацията беше председателят на емигрантската федерация цар Симеон Георги Георгиев. Целта на визитата беше побратимяване между испанските градове Бургос и Лабанеса и Бургас. Бургос е огромен град икономически, с голямо културно наследство, както и Бургас е един от най-хубавите градове в България с голямо културно наследство. Лабанес е едно малко провинциално градче със своята културна програма, така че съвместното съжителство между двата града най-лесният начин да се тръгне по принципите по метода на културата и спорта. Георги Георгиев изказа и специална благодарност на телевизия СКАТ, която преди няколко месеца отрази визитата на баскетболния черноморец Бургас в град Лабанеса. Искам да използвам вашата телевизия да благодаря на господин Валери Симеонов, защото ако не беше господин Валери Симеонов, аз може би нямаше да може да съществуват тези връзки. По неофициални данни, българските емигранти в Испания наброяват близо 200 000 души. Това е втората по големина емигрантска общност на българи след тази в Гърция.